Здравейте, дропвюъри, пътешественици и любители на природата! Днес ще посетим един много значителен монумент, увековечаващ победата в Сръбско-българската война през 1885 г. в битката при село Горголят. Издига се на най-високото място в село Горголят в местността Църквище. Пантеонът е монументален храмообразен паметник, построен в почет към загиналите в решителното сражение български войници, подофицери и офицери, както и местни жители, и да възхвали славната победа над вероломния сръбски нашественик. Това е Пантеон Майка България. Ако това, което правя, ви харесва и трудът ми се оценява, моля ударете по един лайк и ако все още не сте абонирани за канала, може да го направите и след това да натиснете камбанката, за да получавате известия за новите серии. За повече подробности към епизода и социалните мрежи, както винаги, линкове в описанието. А сега към епизода. Това нещо е огромно. Намирам се в Горголят и мога да кажа, че това, което виждам пред себе си, е внушително. Наистина доста интересно изглеждащо. И сега ще го видим отблизо. Има доста какво да поговорим за този монумент. Сега направо към него. Намира се само на 41 км от София, което е под 1 час път. Силно ви препоръчвам да го комбинирате с посещението си в град Сливница, като оттам ще са ви нужни само 15 минути за да стигнете до Пантеона. Ако искате да разберете какво е специалното на Сливница и защо силно ви препоръчвам да комбинирате своята дневна обиколка, то тогава може да изгледате видеото ми за героите на Сливница от линка, който ще изкочи сега на екрана. Това ще направи трипа ви много по-стойностен. Хубаво е да имате предвид, че пътят от Сливница до Горголят е в сравнително добро състояние и се понася. Когато пристигнете на мястото, има доста голям паркинг, който е предостатъчен и на който по всяка вероятност няма да заварите повече от една кола там. Пантеонът е построен на мястото, където на 7 ноември 1885 г. е водена ключовата битка при село Горголят. 7 ноември 1885 г. е третият решителен ден от отбранителното сражение при Сливница, в който отрядът на капитан Христо Попов влиза в кръвопролитен срещен бой с сръбската моравска дивизия. Срещу сръбската войска се изправят само 3 български пехотни дружини, артилерийска батарея, по-малко от 2 ескадрона и местните хора. С щикова атака българите разгромяват противника. В боя вземат участие местни жители, включително и жени. Ключовата победа в този срещен бой нанася тежки загуби на сръбската войска и я принуждава да спре настъплението си. Осигурява левият фланг на българската войска, която се прегрупира за преминаване в контрнастъпление. Българската армия довежда до освобождаването на Пирот, излизането на постъпите на Ниш и принуждава Сърбия да капитулира. За съжаление обаче, диктатът на външните сили осуетява приобщаването към отечеството на новоосвободените с победа във войната български земи. Ето го и него, това е монумент Пантеон Майка България. Сега ще снимаме отвътре. Не знам, защо говоря всеки път ще снимаме, като само аз съм и само аз снимам. Добре, сега ще покажа отвътре какво представлява, ще го обходя от всички страни, ще го снимам и след това ще пусна дрона да снимам отгоре. Изглежда наистина доста интересно и внушително, така че след малко влизане вътре. Преди построяването на Пантеона, на негово място е била църквата паметник Свети Илия, правена от цяла България за 50 годишната от победата в Сръбско-българската война. Проектът за унищожената църква е взаимстван от храм паметника Свети Александър Невски. Строена е непосредствено след него. След 1944 г. храм паметникът дълго време не се е поддържал и е подложен на разруха, като в крайна сметка от него остават само входът и 2 купола. Църквата е срутена през 1965 г. и руините стоят през следващите 20 години. Гробницата на Сливница е намерена очертана чак през 1983 г. Откритието и разкопките се извършват на доброволни начала, продължаващи близо 2 години, от група инструктори по туризъм и алпинизъм. Мисля, че е редно да споменем и техните имена, които са Григор Григоров, Димо Димов, Ангел Несторов, Георги Ненчев и Димитър Димитров. И така Сливненското гробище остава в забвение цял век. Едва на 100 годишната от Съединението на България, тогавашното Политбюро решава подобаващо да бележи извоюваната национална цялост, като министрите на културата и отбраната отпускат към 800 000 тогавашни щатски долара от фонд 1300 години България. Пантеонът е изграден като отворен към небето и околността храм с форма, вдъхновена от войнишка пирамида и укрепен бункер с амбразури. Композиционно представлява тържествена алея, дълга 120 метра в откритото поле, където се е състояла битката. Алеята води към малък Т-образен плац с размери 20 на 20 метра,
пред 300 пален квадратен стилобат в героичен мащаб с височина на човешки ръст, прорязан от параден 9-стъпален подход, водещ до порталния отвор с скосени страни. Вътрешността е оформена като централно осев храм-мавзолей, в центъра на който в равномерен кръстовиден олтар с 3 едрофактирани блока, излизащи под наклон невисоко над нивото на пода, е разположена фигурата на Майка България. Статуя на красива млада българка с престилка, символизираща Майка България, скърбяща за убитите и защитници. Статуята е изградена от висококачествен камък кварцит, подарен от Русия, добиван само на 3 места в света. Подобен на него има вграден единствено в мавзолея на Ленин, паметника за битката при Бородино, гробницата на Наполеон и Триумфалната арка в Париж. Под паметника върху братската могила лежат костите както на български, така на сръбски войници. Пирамидата е изпълнена от червен железобетон, стилобатът също е бетонен, покрит с червена циментова мозайка, оформяща големи хоризонтални квадрати на пода. Общата застроена площ при стилобата на мемориала е 900 квадратни метра, като мемориалът има обща височина 31 метра и ширина от всяка страна 30 метра. След демократичните промени в България през 1989 г. пантеонът е забравен. Поради липса на средства за неговата охрана и поддържане, той се руши и ограбва. През 2005 г. Министерството на отбраната отпуска 120 000 лева за неговото възстановяване, като свято място за поклонение пред падналите герои. Само че средствата, които са отпуснати, не стигат за подобаващ ремонт на рушащия се горен слой на стилобата и пирамидата и другите елементи на паметника. Бронзовите отливки на големите цифри с годината 1885 и мемориалните надписи са ограбени. Подновени с полимерни пана с неръждаемо метално покритие, за да не предизвикат апетитът на крадците на цветни метали. Още един интересен и същевременно тъжен факт за пантеона в село Горголят е, че е бил включен в 100-те национални туристически обекта под номер 81 – новото гробище на Сливница, но около 2004 г. е изключен от списъка и се среща само в по-старите книжки. Всяка година, през ноември, Министерството на отбраната съвместно с подофицерско дружество Горголят потомци организират обиколка на бойните позиции на Сливница и Горголят, където през 1885 г. българската войска получава своето бойно кръщение, отстоявайки свободата и независимостта на Отечеството. Добре, паметника е сравнително запазван, между другото, чак се очудвам, но да, може би да забелязвам някаква такава тенденция на местата, които посещавам, че като цяло се отделят много средства за реконструиране, поддръжка, което е малко тъжно, защото все пак са монументи, особено този, който възпоменава. И така, приятели, надявам се днешният епизод да ви е харесал, с който затваряме историческата битка между Сърбия и България през 1885 г. Има още няколко монументи, които не успях да ви покажа, а само ги споменах. Съветвам ви преди да направите екскурзията си до Горголят и Сливница, да посетите онлайн страница на туризъм в община Сливница и да го добавите в обиколката си. Те ще са перфектно допълнение към това, което видяхте и чухте от видеята. За ваше улеснение оставям линк в описанието. И разбира се, не забравяйте да харесате, както и да споделите видеото, за да достигне до повече хора. Бъдете здрави и до нови срещи!